Гол за Челси, Кайседо! Какъв гол на Кайседо? Какъв гол на Кайседо? Челси повежда на Ливърпул 1-0. Какъв гол на Кайседо? Майко мила, какъв гол! Браво бе, браво бе! И в този момент вече матчът става доста по-приятен за гледане като човек, който е с екип на Челси. Дали пък не е време да си го вземем в фентазито? Браво бе, маняк! Помните ли, като дойде от Брайтън, колко много хора казаха това за какво не, че много пари дадоха за него. Колко пари кикнаха Челси и този човек избухна. Само погледнете още веднъж с какво попадение. Вижте го откъде тръгна и какъв, за да махнеш какъв шут, това е неспасяемо. Това е неспасяемо попадение на Кайседо. Браво! Конате и Ван Дайк се почудиха кой къде да тръгва и в този момент Кайседо избухва с попадение 15-та минута. В 15-та минута Челси повежда на шампиона. Възможност как по 1-1? 1-1 тук няма да става. Ето как Ливърпул изравни от нищото. Ливърпул се връща в матча 1-1 в тази минута. Ливърпул изравнява Гакпо. Кой освен Гакпо, след като няма никой друг? Гакпо определено до този момент според мен Гакпо беше най-активен от този момент. Кой центрира топката? Дали е Салах? Не е Салах. Собослай центрира Исак. Исак с асистенция. Исак асистира. Топката беше центрирана от Собослай, но Исак, вижте по какъв елегантен начин я даде на Гакпо. Лекичко так. Свободен си пиш да вкараш и Гакпо успява да вкара в този момент 63-та минута трябва да бъде записан гола. Какво ще измисли Енцо към Кукурея? Кукурея далече! Гол! Гол! Това е гол! Естевал вкарва за 2-1! Естевал носи победата на Челси. Какво попадение! Естевал вкарва гол в добавеното време. Ето как Ливърпул започна вече да получава това, което даваше. От началото на сезона Челси вкарва за 2-1. Естевал носи победата. Ван Дайк не може да повярва. Целият отбор на Ливърпул не може да повярва. Феновете на Ливърпул не могат да повярват. Какво направи Естевал? Челси успя да победи Ливърпул с гол в продължението по ливърпулски. Втори пореден матч в Висшата лига. Ливърпул пада в продължението. От началото на сезона няколко мача Ливърпул успя да измъкне в продължението, а последните два срещу Кристал Палас и срещу Челси губи матча в продължението.